Здравейте, приятели на кулинарните изкуства! Днес ще ви приготвя гювече с сирене и зеленчуци. Гювечето няма да бъде обикновено гювече, а ще бъде люто, тъй като е лято и ни е необходимо витамин С и да се предпазим от много вируси и бактерии. Започваме първо с кравето масло. Слагаме по едно парче краве масло, долу-горе 25 грама в всяко едно гювече. След това половин глава лук във всяко едно гювече. Така. След това рязваме наситно чушката люта, пак люта. Като внимаваме да не си пипнем очите, защото наистина е огън люта. И така, половината чушка е на дъното. Другата половина ще отиде отгоре. И съответно печен пипер в едното гювече и другия печен пипер в другото гювече. Така хубаво да олекне. Легне. Оставяме и по няколко парченца кашкавал и съответно сирене. Оставяме 2 парченца сирене и доматки. Така. Съответно и в другото гювече се повтаря същото. Не се притеснявайте, че няма да има място. Всичко ще се олегне. И сирене моцарела. Тук останаха доматки за това гювече. До тук добре. От тук нататък започваме с подправките. Какви подправки ще ни трябват? Сол няма да ни трябва. Слагаме по едно листенце дафинов лист на гювече. И червен пипер. Така. Черно пеперче.
Млен кимьон за по-добър вкус. И най-накрая тайната на всички ястия – карамфил. Така. Слагаме капачетата. И съответно гювечетата трябва да отидат в фурната да се позапекат. След като се позапекат, ще им направим заливка с мляко и яйца и пак ще ги запечем. Включил съм фурната на 200 градуса. Включваме на двата нагревателя горен и долен. Слагам гювечетата вътре. Нали? И пак да подчертаем, че гювечетата се слагат в студена фурна. За да не се спукат при нагряването. За заливката ни трябва 3 яйца. Разбъркваме и хубаво. Яйцата са почти разбъркани. Освен яйцата ще ни трябва и половин кофичка кисело мляко. Хубаво я обираме. Да не хабим материала. Разбъркваме хубаво. И тая е готовата смес и за двете гювечета. Може и да остане малко. Не е от значение. Хубаво се разбива. Така. И съответно наливаме първото гювече малко от заливката, тъй хубаво се покрие. Във второто също. Казахме, че ако остане малко, не е от значение. Капаците няма да ги слагаме сега, тъй като гювечетата отиват да се допичат в фурната пак. Само че фурната ще бъде поставена на горно горене, горен реотан. Гювечетата са в фурната. Фурната работи на горен реотан, за да може да запекат добре гювечетата и самата заливка да се запече добре. Да се запечата. Времето за печене изтече. Отварям фурната и вадя гювечетата едно по едно. Ето го първото. Ето го второто.
Гледайте. Красота. Отгоре поръсваме по-малко магданоз и копър. Така. И какво мислите, че трябва още на гювечацата? Само една чаша бира. Но аз не мисля, че една чаша бира ще стигне. Най-малко 2 или 3. Защото хем са горещи, хем са люти. Люти като огън. А на здраве и ви благодаря, че ми изгледахте видеото. До следващия път.